са най-честите грешки, които правят начинаещите изучаващи френски език? Първата грешка е това, че бъркат родовете. На всеки човек му е най-лесно да свързва даден предмет с думата на родния си език и следователно с нейния род, ако в този език има родове. Затова моят съвет е, когато започнете да изучавате чужд език, особено френски, където имате родове, е да отделяте внимание и да научавате думата заедно с нейния род още от самото начало, като си я повтаряте. Втората грешка, която правят начинаещите, е, че бъркат времената. Бъркането на времената се дължи на една основна причина. Това, че начинаещите превеждат буквално от родния си език. Правят се изречението в главата на български и след това очакват, че като го преведат на френски, то ще звучи правилно. За съжаление, не е така. Третата грешка е, че начинаещите не отделят достатъчно внимание на произношението. Не си струва усилията да отделите примерно 1 година, за да изучавате даден чужд език и да не се стараете да произнасяте думите, както ги произнасят носителите на езика. Произношението можете да го усвоите много лесно, ако си харесате, например, на някаква тема, която ви интересува, канал в YouTube на носител на езика и да повтаряте изреченията, които той използва. Същото можете да направите и с реплики във филми. Така ще усвоите не само произношението, но и добра интонация. Следващата грешка е това, че начинаещите не отделят достатъчно внимание на правописа и най-вече на ударенията. Така се оказва, че могат да учат езика от 4-5 години и все още не поставят ударенията на правилните места. Последната грешка е това, че искат да започнат да разбират, когато гледат филми на френски език, да разбират всички реплики. За съжаление, това не се случва така лесно, защото разговорният език е много далече от книжовната норма и никой не произнася изреченията така, както ги пише в учебниците и съответно в упражненията за слушане към учебниците. В разговорния език никой няма да изговори je ne sais pas в този му вариант, както бихте го чули в едно упражнение за слушане към урока, а ще го чуете най-вероятно в варианта je sais pas, където je се чува като ш. Je ne sais pas е книжовния вариант на изговаряне на отрицателната форма на глагола тук, а в разговорния език звучи je sais pas. По същия начин, разговорно няма да чуете да се каже Илия в разговорния